Здравейте, мили приятели! Как се отбавя за заглавието? Днес ще направя едно предизвикателство, като ми се завие свят, много да ми се завие свят, взимам таблата с тези чаши, пълни с вода, и колкото повече издържа без да ги разлея, толкова по-лесно ще ме и другите два пъти. Нека започваме. Нека да продължаваме. Сега се разкисна. Тя се наакала за това. Еми така е, едно кафяло се показва. Толкова ми стига. Аз едва не се държа на краката ми. И свършваме. Сега ще се въртя най-много. 1, 2, 3 стъпки. Толкова ми сега.